Има ли българска връзка в организацията на атентата на летището Тюрк на 28 юни и кой е предполагаемият мозък на кървавата бомбена атака? Данил Глишев се опита да събере данните за един от най-издирваните терористи от ИДИЛ, съден и у нас през 2011 година – Ахмед Чатаев. Ахмед Реджапович Чатаев Еднорукия е сочен за един от главните вербовчици на руски граждани за бойните групи на Ислямска държава. Много европейски вид, със светли очи, интелигентен, образован, грамотен, религиозен, защото ми поиска Коран, осигурих му. През май 2011 година Ахмед Чатаев се оказва в България и отново арестуван след Швеция, този път при влизане от турската граница на капитан Андреево. Бях в залата, когато го доведаха за внесено искане от страна на окръжна прокуратура за вземане на 72 часа мярка за неотклонение и задържането му с оглед бъдещо екстрадиране. Но е освободен, защото е политически бежанец. Българските служби тогава са свършили каквото е било необходимо. След това вече не искам да коментирам решенията на съда, защото те се водят и от конвенции, и от международни спогодби. Това е правилото. Когато един човек го заплашва изтезания, убийства, отвличания в една страна, няма значение какъв е. Може да е международен терорист, може да е Осама бин Ладен. Не може да го екстрадирате в страната, където има такава заплаха срещу него. Руските служби издирват Ахмед Чатаев от повече от 15 години по обвинение в участие в незаконно въоръжено формирование. За новините на Нова, Данаил Глишев.